Ефтиното излиза скъпо. Всеки от нас е чувал тази силно разпространена поговорка. Това е една от любимите поговорки на българинът относно парите. Огромното количество на стоки и услуги създава представата, че има как да се задоволим с качествен продукт на ниска цена. Но това са не често срещани случаи. Често се поддаваме на маркетинговите стратегии без да го осъзнаваме, както и се цели от всички фирми. В повечето случаи качеството коства по-голяма цена, но не винаги. Доста хора си купуват дрехи заради това, че се възприемат за луксозни и вместо да заплатят трайността на продукта, заплащат марката. Има много различни гледни точки по въпроса и заради това разпитахме 15 души на различна възраст, пол и професия. Какво е тяхното мнение? Заключението от интервюираните е, че повечето от тях смятат, че този цитат не е измислен тук така и за по-дълготраен ефект от покупките, скъпите стоки са по-добрият избор в повечето случаи. Примери за хора, които разсъждават по точно този начин. Борислав на 44 години с заплата над средното ниво в България. Според мен означава, че можеш да се залъжеш по нещо просто на пръв поглед, но в последствие да осъзнаеш, че ти е коствал повече, отколкото ти е помогнал. Или си свикнал да живееш по един начин, по който на теб ти изнася, без да даваш много от себе си, докато не дойде един момент, в който всичко това изчезва. Или се обръща срещу теб и ти оставаш без нищо. Румяна, 19 годишна студентка. От една страна не винаги скъпите неща са качествени, но в доста случаи цената ни ориентир и опровергава очакването ни за по-доброто. Скъпите неща си заслужават, ако качеството е на ниво и наистина целта ни е в него. Като обаче не целим качеството, а просто имаме нужда от нещо, то по-добре да се задоволим и с ефтиното и да спестим. За това е когато човек инвестира по-малко средства в дадена техника вместо в по-скъпа. Не винаги, но по принцип качеството се измерва с дадена цена. Колкото по-скъпо е нещо, толкова евентуално би било по-добро от ефтиното. Давайки по-малко пари, например за кола в началото, с времето започва да се чупат различни части от нея и самата поправка и процеса на работа върху нея излизат повече, даже в някои случаи надхвърлят първоначалната й цена. Владимир, 19 годишен студент. Имам приятел, който се нуждаеше от нов лаптоп. Търсейки се супер нисък бюджет, той се насочи към един модел, който му изглеждаше като идеалната сделка. Въпреки, че първоначално беше впечатлен от ниската цена, след няколко седмици използване стана ясно, че лаптопът не беше подходящ за интензивната му употреба. Започна да се забавя. Процесорът се загряваше изключително много, а батерията издържаше едва половината от обещаното време. Вместо да спести, приятелят им беше принуден да инвестира още пари в ремонт или още по-лошо в нов лаптоп. Този опит го научи, че избирането на по-евтин вариант понякога може да доведе до неочаквани разходи и загуба на време в бъдеще. Но както се сещате, не всички бяха на едно и също мнение. Силвия, 53 годишна пенсионерка. Често когато сравнявам два продукта и реша да купя по-евтиния, съжалявам. Но аз съм от поколението, което е израснало в лишение. Майка ми от едно пиле приготвяше няколко яденета. След като започнах работа, следвах задочно. В работата ми основното правило беше да се закупуват най-евтините материали, но задължително да са качествени. Това често беше трудно изпълнено. И сега внимавам какво купувам, но почти винаги избирам по-евтиното. Изключение правя за домакински уреди и електротехника. Това е само част от всички интервюта, но с нея целяхме да покажем, че на каквато и възраст да са хората, с които разговаряхме, каквито и покупки да са направили, те имат доста идентично мнение. За някои продукти може да се поспори дали цената е равна на качеството, но въпреки това за един определен набор от стоки всички бяха на едно мнение. Най-вероятно вече се досещате за какво говорим, но нека помислим. За какво си струва да дадем повече пари според интервюираните? Номер 3. Храна. Защото гладна мечка хоро не играе. Според интервюираните, ефтиното излиза скъпо, най-малко важи за храната. Можем да се храним здравословно и качествено, без да взимаме от най-скъпите възможни продукти на пазара. Номер 2.
за да не се бави само тя в избирането си на облекло. При инвестициите в дрехи мненията са много спорни, понеже някои дрехи за повече пари си отговарят на цена-качество. Но има и дрехи, при които срещу съответната цена най-вече се плаща марката, а не качеството. Номер 1. Електроуреди. За да си спестите всичко това и да лишите съседите си от гледката на прекрасното ви бельо. Това, за което всички бяха съгласни, е, че цената, която даваме за електроуреди, най-добре отговаря за тяхното качество. Заключението от цялото видео е, че каквото и да закупите, цената и качеството са пряко свързани. Благодарим за вниманието.